Зеленият остров или островът на нимфата Калипсо. Вторият по големина остров на Малтийския архипелаг. Според легендата, това е островът, описан от Омир в Одисея, където попаднал Одисей след корабокрушение. Спасила го нимфата Калипсо, която се опитвала да го задържи при себе си, но не успяла да се пребори с огромното му желание да се завърне в родината си. До острова се стига с ферибот. Разстоянието от 5 км се изминава за около 25 минути. Интересното е, че от към Малта фериботният терминал е открит, мрачен, бетонен, а от към Гозо покрит, добре уреден като летищен терминал. Настанявайки се на ферибота, никой не ни поиска билети. Оказа се, че проверката на билетите е на връщане. Логично, няма друг начин да напуснеш острова, освен както си дошъл. Дълги години Гозо е бил пренебрегван по отношение на инвестиции в сравнение с по-големия си братовчет Малта. Дали заради това, или заради Одисей, или по друга причина, гозитаните, както ги нарече нашата екскурзоводка, се определят като по-специални и различни от жителите на остров Малта. Дори в някакъв момент имало настроение за отделяне от Република Малта. Като се има предвид, че островът е с площ около 67 квадратни километра и население 11 000 души, което в повечето случаи работи, учи, лекува се на големия остров, да им се чуди човек. Най-известният и най-интересен град на Гозо е столицата Виктория, наречен на кралица Виктория. Старото му име е Рабат. Построен на хълм в центъра на острова, от крепостните му стени се открива прекрасна панорама към близката околност. Крайбрежието на Гозо в по-голямата си част представлява стръмни скали с множество дълбоки пещери. В стари времена той е бил сигурно убежище за пиратите. Днес все повече туристи откриват красотата и великолепието на острова. Надявам се, че това филм ще ви помогне да ги откриете и вие. Приятно гледане!